Книга на близо 5 века се съхранява не в трезор и под силна охрана, а между стените на столичната библиотека в София. Стара и с пожълтели страници, но запазила в себе си посланието за надежда. Там, по средата на тази дебела книга, написана на латински, е отделена една страница за нашата родина, а краткият очерк за България вдъхновява и иеромонаха Паисий Хилендарски да напише своята история славянобългарска, за да напомни на българския народ за неговата идентичност. Най-старата книга, това е Мавро Урбини, Царството на славяните. Очерка за България от тази книга е използван от Паисий Хилендарски при написване на История славяно-българска. Много книги имаме, Евангелие, служебници, служебник. Както виждате, последните книги са дарени от читатели Иван Вазов и юбилен сборник Иван Вазов. Това всичко са редки, ценни издания. Редките и ценни книги крият в себе си съкровище, преминало през вековете. За да може магията на книгите да достигне до повече хора, библиотеката дигитализира своите редки издания. Столична библиотека вече дигитализира книжовната памет на София. Имаме два проекта, които включват най-старите редки и ценни издания от фондовете на библиотеката и не само. Всички изложби, които ние експонираме, вече дигитализираме и качваме на сайта на библиотеката. Библиотеката, освен книгите, има вече електронни ресурси, електронни издания, има и дигитални платформи. Така че те са достъпни до младите хора. Казват, че книгата е прозорец към света. А именно този прозорец са решили да отворят младите, напукна твърденията, че те не четат. Художествената литература, класиката, научно-популярната литература са сред онези книги, които магьосват младите читатели. Ако трябва да довършите изречението, аз обичам да чета книги, защото... Аз обичам да чета книги, защото в тях е човешката душа. В деня, в който си спомняме за най-голямото богатство – кирилицата, столична библиотека показва на своите читатели някои от своите редки книги, дарени от Чипеви, както и една изложба, озаглавена «Просвета». В нея студентите от Националната художествена академия са нарисували нашите будители, така както ги виждат те, през техния млад поглед, отправен там, в далечното минало. Защото да четеш – това е най-голямото богатство.